Преди 25 години заплатите бяха 140 лева. За 25 лева можеше да нахраниш цялото си семейство за седмица. Всички работеха, нямаше гладни. Хлябът беше 26 стотинки, сиренето 2,30 и всичко беше истинско. Днес нищо не е истинско и е 3 пъти по-скъпо, а 25 лева едва стигат да нахраниш семейството си за ден. Хляба е над 1 лев, а сирене от мляко е повече от 10 лева. Парите не стигат. Всеки иска да работи, но работа няма. Недостойно е. Младите бягат в чужбина, търсят бъдеще. Искаме ли това да продължава? Ние от Движение Напред България сме за национално обединение, силна икономика, качествено образование и здравеопазване. Купуването и продаването на гласове е престъпление.